БГ. Сега Миленката пише домашните, а Тодорката е до мене. Играй сега Brawl Stars, кажи Тодорка, нали? Да. Еми аз реших да снимам Among Us, тигата от Brawl Stars. Както реших, видяхте. Let's go! На 3 части. Let's go! Сега да започвам два импостера. О, тук все пълно. Чакай, че гъскав. И да видим дали сме импостер. Crewmate. Хора, сега ще дода и аз. Само малко ми са фарми купи. Да. Ще отапараме купи и после ще дойде. Да, знаете, само не искаме това нещо да го кажем. Няма да го казвам само. Служете Андо до 1000 фена хора и ще пускаме лицето на YouTube и на TikTok. Да. Чуем и на живо всеки път. Да. Живо. О, тук умрях, сега не знам какво да... Извинявайте, приятели, Андран обяснява тъпче домашно. Да. Защото не... Знаете, че са тъпи училище. Да. Това трябва да си правим мити. Хора, ако искате утре Brawl Stars Gaming с новия акаунт на Анди, пишете в коментарите. ще вземем един лайк, ако може. Да. И ще направим. Да. Може да сабскрайбнете или няма значение. Или че има Ако епизоди... искате го пропускайте. Или че има епизоди на Clash Royale. Или можете да Да. Да, хора. Добре. Сега няма какво да казвам като обрел. Тъй ще се мълча. Малко че говоря. Намален звук, да. Добре. Кафе ви е малби. И колко... Искате ли да играем, бе? Аре! Ай, Диано. Сега ще даме. Хора, сега ще правим клип в YouTube, хора. Да. Добре. Добре, и Валинка участва. Да, много извинявам деца викат, трябва да доста. Много ви извинявам. В училище снимаме до понеделник до петъка. Сори. Ама така реших. Хора, за да знаете, отидете да се абонирате към мене. Да, да подкрепите най-добрия ми приятел просто. Добре, приятели, сам Рекал. Пак му обяснявам домашно. Отидете на канала ми, всеки ден съм на живо стримвам Roblox, Among Us, всяка нещо. Може Roblox малко да ви е достатъчно, ама нищо. Хора, излайкнете видеото, ако мислите, че Among Us е по-гадна от Among Us. Добре, това е за стрима за феновете на Roblox. Защото хора, утре ще стримваш. Събота и неделя ще стримваме. Добре. Още не сме сигурни. За феновете на Roblox, които ме гледате, задължително трябва да дойдете на Тодор стрима. Задължително. Всеки ден съм лайв, когато се От събота и неделя. От събота и неделя? Винаги, хора. Винаги. Опа. Знаете, че ние сме на училище. Да. Ето и бай Миленката се върна. Да поздравели ти хора. Да сте добре. Да. Тук ще сканирам. Кажи на хората, Жълтия, видя ли как вентна? Жълтия кафе бия. Да, ама аз съм убит. може да кажеш. Да. Еми, бай Миленката малко че ви говори. Да. Бай дедурата. Тодор някога и бъде приятел.
ще викат. Не викайте! Хора, тук. Да. Хора, тук е училище. Да. Нашия клас е малко. Добре, че спрем два малко. И върнахте. Тук капевия. Брали го? Оправиха го. Не, то. снимам. Хора, даже не е нашия клас. Нани, Соника ми как го спираш? Как го спираш? Спирай го този. Добре, аз си... Соник още не е спира. Добре, още два таска имам. То Соник, от кога ти е в теб? 2019. Ти. Не мога да... Един часов го дек правиш така. Не много пази този Соник. Ще взел много тук. Скоро. Не е много скоро. Добре. И сега жестил. Ще взел нов компютър. Само моите родители. Хора, той само идва тук да ви... Ако искате на ролот. Ще дам много билове. Аз отворих нов TikTok. Да, гледахме от току-що похна. Ще го кажа лицето ни аз. Да. Обаче Трябва да има да сме стопена. Стопена. Ние трябва да сме голяма. Моба Ерин давай. Даже аз имах още един TikTok, обаче да не го кажа. Не знам, но... Тогава ще ви видим. Май утре ще имам един спонсор. Да. Утре очаквайте едно много различно видео. Много различно. Да ви кажа на коя игра. Fall Guys. Като Fall Guys. Хора. Да. Тошко ми е каза да тази игра. Брал Стар ще идва всичко. Анти много се ядосна някакъв пъти да Еми, има и едни мрази ще ти кажеш. Ето го и Ангел Чудович. Добре, хора. Намерих да, един защото- телефон плавен. Ето. Не, ето и на Ангел. Да. Сега е на Лето ще. И победихме. Але ще те направя. Ангеле, трябва малко така да го знаеш. Аз казвам просто. Победихме. Хора, Ангел ми е братовчет да знае. Да. О, бяхме едно време. След тази игра. Да. Няма да остане. Е така. Но да е на стил. Сега няма да ми стане, знаете ли? Добре, сега 7. 8. 8, 9, айде да стартваме вече да съм импостър най-накрая. Няма да си. Ти ли Ако че ти кажеш? взимам скинове, 100% много ще си пусна. Аз мога безплатно да ги взимам. Да ти ги взимам ли? О, импостърс. Да, бе, да. Да, съм импостър. Няма да можеш да си импостър. Не си импостър ти. Чакай, спирам да стрелям. Хора, не се знае. Не е червения. Може би за малко да спирам и видеоклипа. Не. После. Да правим друг някакъв клип. Например, Among Us и Brawl Stars да ги съберем в едно видео. Да. Или не. Или Не е по-добре. Хора, ако сложите името Among Us с Brawl Stars, ще стане... То ще стане. Brawl Us. Brawl Us ли? Стана. Браугъс. Brawl Us. Добре. Пак имам жички. Той нещо много има. В мой телефон няма го. Не знам. Оп, опа. Оп. Такъв трик. Се научих пак от Тодор. Се научих. Не от Тодор. От Тодор го научих. Тодор от ютубър го научи. И аз го знам. О, червения убит. Той е приятел. Къде? Какво научи от мене? Еми да го правят така. Трика, ако така запиши. Картата ли? Го и fake task. Анти, картата ли? Not fucking fake task. Да. No fake task. Или не така, не запиши така.
Но Ангелик ще играеш с нас Among Us. Да. Ти нямаш телефон. Тук ще играеш там. Да. И fake tasket again. No. Look. Weapon. Хора се чуят. Look weapon. Ступид, така ги пиша, защото да го паси. Аз съм за тоя. Ненормални си, нали? Не, за тоя лепкам. Бах е ненормално. Чакай, сега Миленчо, че му намерим един търбър. Чакай, може ли аз да се набера? Арде. Кои са ти взели? Ти те намери, да. Аз ще се И намеря. тогава бай Миленчо, че ви говори малко. Хора, аз съм. На тебе така да стана ли? Ти че очакали? Тук влязох. Макаши да те облече. Добре, така ще се хора. Анни, она прави. Те са Миленчо, турчени, говориш? май. Да. Турчените хора, не знам. Така. Тодор се ядоса хора. Тодораки. Ще. Хора, Анди, ставай поста, защото излиза от играта. Ангеле, шпиш ли оттам ти? Хора, аз разбирам на турски, да знаете. Защото аз съм от Попович и разбирам на турски. Чакай. Тук имаш мисия. Намери го, Кой умря? 100% той е. Пиши. Добре. Къде? Кой? Ти пишеш кой? А трябва да пишеш къде. Така. Така се. Това означава къде. А ти питаш кой. Да, питам кой ще. Ред. Така се. Ред. Окей. Тук ще ти пиша, защото не разбираш толкова английски. Не та турски. Не разбирам толкова с английски. Не, има и Пинки тайм пинк. Има и турчени, аз пред малко четох. Ако има турчини, гласувай да Чакай. добия. Аз... И праскайте бутона. Хвърлиха от играта. Тайна. Какво стана? Да, но... Арде. Аз... Не. Да, заради. Тук Тошко издаде ключека. Нижа. Това е нижа пак. Всякъде е нижа. По 2 игри. Ако отворя, ако отворя легендарка, Аре де. като се прибира, Хора, я да видим. Съм импостър. то се прави с добра Там клюмечета падат, това е доста... Защото излизаш от играта, като си до... Или като не ставаш импостър. Нарочно са направили такъв нещо, да не ги правят импостър, който излиза. Чакай, червения не пейква. Сега ще кажем ред. Амонг? Ние на всичко. На макаши ли? Да те облече, макаши. Ред. Миленчо, че ви говори малко. Хора. Анди Бинар. Хора, много шум има. Ред. Директор е мама макаш. Да те облече, макаши. Милене, какво става за днес? Пише червени. Да те облече, Ред. Пише само червени. Анди, какво направи? Макаши! Cocaína, mirosa.
кажи. Хора да видим, ще ходим. Аз да не съм аз. Няма да кажа лол. Да играем на макаша, на Амонг ще играем. Май той Филип, чува. Амонга ще играем. Тия с червени отиди. Ангел не ми кажа. Аз много пари. Аз си казвам, че Не, извинявайте, но викат хора. Добре, тук да им го е. Защо болта червения? Милене не е червения. Дуде. Хайде бе, зъбте. Номи. кажи, че помислиш, че е той. Я се играе една. Ступид Брайан. Има всички скинове. Така, колавата. Крови са по-много. Аре. Хай. Изчезна точно, не знам как. По-дърка е там. Добре. Дуде отиди. Пак Дуде. са тъпи, бе. И сега ще играя една игра. Да, после аз. Така ще Две играем игри. хора. Две игри. Две игри, добре. Добре, да видим дали съм импостър. Хора, какво става? Ами, какво направи? Какво става? Миленчо, че играе малко и че през да малко видите, защото че ги питам моите приятели дали искат да играят Амонг. Да. Ай, пирамида малко. Да, той облече макажи. Добре, хора, Ангел идва. И Ангел идва, аз ще създам партия. Или не, няма да създавам партия. Аз ще вляза Аз в... ще пиша кода. Да, аз пиша по-бързо. Аз съм че пиша кода. P, B, W, F. WF. Написа ли? Ето. И Ангел че влезе. Ангел че влезе. Да, аз да играя. И да видим. Ангеле, къде влезе? Ангел, къде е? О, Лото. Ва. Къде си? Чакай. Мале, Ангел го влязах някъде другаде. Чакай. Как го направил? И... Не. Не може, Мечо. Зъбка! Да. Зъбка на... О, 4 от 10. Не 3 от 10 ще влезе. Чао, Милене. Хуя ти. О, не можеш пак. Що ми бъгва? Пак ще спрем видеото. И хора, върнахме Крис. Върнахме та. Постера. Моля, ще не май давай. И аз съм импостър. Ще се помагваме. Анди, къде си, Дуде? Докато не западнем памата, Дуде. опа, споръчни. Дуде, къде си, бе? Няма да убия тук. Ани, стой да видим. Хайде, един път дай аз да убием. Чакай малко, не бе. Мишо. Чакай, бе. Дай да го убия. Ма бягай, ти го правиш. Клип правя, много изтъч. О! Репортвам нарочно. Като знаете. Предай си той приятел. Предай си приятел. И Тодор. Хора, сега ще дойда само приятел. Да. Телф репорт. Лу. Как е? Yes. No, Dude. Yes. Ама кое е блю? Тъмния или чакай малко, дай да напиша дарк. Дар буе. Какво ми пише? Yellow и were killing. Кеймара. Скипвам. Аз скипвам. Аз не ти предавам отборника.
хора да знаете, аз не ти предавам сборника, не съм тъп. Тъп си. Букви и типс. Dark Blue. Пише Dark Blue. Аре бе, готва е бе, ред. Да, готва е. Ред. Волт. Ред, че волтниш ли бе? Волтни най-накрая. И то дори идва след малко. Да. Печели играта. Баба Буй се казва. Баба Буй. Баба Буй. Ред скип. Ей, не мога да го... О, доста е това. Аре бе, Хора, и за малко ще спирам видеото. чакай, няма да спираме. И сега чакаме червеният Готово. да миниатурния мозък червения, за да фолтни. Ей! Не дуде! Левка е. Левка и Миления. И пак ще спрем хора. И хора, Сега ще пръднем играта. хора, Тодор се присъедини към нас. Пак ще перди. Да. Тук му казвам на тоя да стартва. Тодор ще да пада. Оу. Заболя и да видим. И да... Тодор е постър! Я точно. И да видим. Да, Тодор не е импостър. Не. Той! Тодор, да не фейкваш. Нито едно ни пропуска. Не, Тодор. Ама ми те чу като фейкваш. Как фейкваш точно? Зеления! Тъмно деления. Точно тъмно деления. Знам, че не трябва да си казваме, но... И трябва. Но, защото не сме в Дискорд за това. Тръгваме хора. Аре. Госпожо, може ли докато свършим играта? Добре хора, много. Blind play. Добре хора, пак на тълби ще тук играем. Да, за малко спираме клипа. Да. Хора, Анди ви каза да ви кажа чао. Каза да приключим клипа. Той сега е там, ще играе. И аз отивам там. Ще играе. Довиждане. Бай-бай.